Здравейте! Казвам се Светлана Николова Игнатова от град Русе. Българка съм с средно специално образование. Имам собствен бизнес. От 2005 година се занимавам с пчеларство. Отглеждам над 500 пчелни семейства, разположени в 6 пчелина в региона на село Обреденик, община Болно. Преди да започна да се занимавам с пчеларство, имах собствен малък бизнес в съвсем друга сфера, но в един момент реших, че трябва да направя рестарт на живота си и да се занимавам с нещо коренно различно. И от големия град се наложи да дойда на село. Започнах с 5 кошера, защото нямах никакви познания в областта и трябваше да се уча в движение. Изкарах няколко курса по пчеларство, прочетох хиляди книги. Едно от предизвикателствата, които трябваше да се изправя, беше финансовия проблем, осигуряване на средства за увеличаване и развиване на стопанството. Като нямах собствен капитал и трябваше да намеря начин да се възползвам от европейските и държавни програми за развитие в селското стопанство. Както и направих, и постепенно увеличавах броя на пчелните семейства. И се появи ново предизвикателство. С увеличаването на бройката на пчелните семейства реших да се занимавам с биологично пчеларство, което в нашия развит земеделски район е много трудно. Трябваше да разположа пчелните семейства в извън населеното място, в гори, където има в изобилие от медоносна растителност, което е едно от основните изисквания за практикуването на биологичното пчеларство. Както казах, едно от предизвикателствата, пред които се изправих при преминаването от конвенционално към биологично пчеларство, беше районът, в който пчеларствам. Тук земеделието е твърде развито и е основано предимно на химическата промишленост. Използват се твърде много торове, пестициди, хербициди, които оказват влияние върху живота на пчелите, отслабва тяхната имунна система. И с настаняването на семействата в горите, въпреки че ми коства твърде много усилия, успях да реша този проблем. Стоковия мед, който вадя, да е чист биологичен. Както споменах, за да се справя с финансовите предизвикателства, трябваше да участвам и да кандидатствам както по национални, така и по европейски програми за финансиране. Първото, което беше, е националната пчеларска програма, която ми помогна да увелича бройката на кошерите. И с увеличаването на семействата вече можех да участвам по по-сериозен проект. Построих си сграда, която да отговаря на европейските изисквания за първична обработка на пчелен мед. Моят съвет към всички е, че никога не е късно да се започне от нулата. Стига човек да има желание и всичко може да се постигне. И който има желание и възможност да се докосне до живота на пчелите, нека да го направи. Пчеларството се превърна в мой начин на живот, защото отговаря на вътрешните ми нужди и потребности. И въпреки всекидневните предизвикателства, с които се сблъсквам,
във връзка с постоянното изменение на климатичните условия, с това, че химическата промишленост навлиза все повече в конвенционалното земеделие. Това, което ме мотивира, е, че в една лъжица мед се съдържат хиляди цветове, на които чрез пчелите ние можем да се насладим.